Основният фактор, който целят терористите чрез своите атаки, е всяване на страх сред хората, това каза в Европа сутрин психологът Росен Юрданов. Ето защо се избират точки от Европа, където фокусът на внимание е по-висок. Основната причина за непреодолимата борба с тероризма според Юрданов е липсата на координация между властите в различните държави. Ако има нещо, което трябва да се промени, това е м, профила и взаимодействието между самите служби в Европейските и изобщо в световен масштаб. Солидарността между а службите, т.е. този е. егоизъм на службите, който съществува поради едни или други причини, да кажем национални, национални доктрини, а, би следвало да, а, така да, да, отстъпи пред а, а, възприемането на общата реална заплаха. Няма да е далеч времето, когато наистина да се създаде такъв а, Център, който да координира действията на много служби, защото все още, според мен, наделява националния егоизъм в подобни случаи. Психологът смята, че битката между тероризма и останалия свят не е борба между бедните и богатите, както твърдят някои анализатори. Тероризма е съвременно товарварство, което иска да превземе света, но не защото то е бедно. Той използва този социален лост да въздейства на хората, но в никакъв случай това не е основанието за подобни действия. Според Росен Йорданов, тероризмът се захранва именно от богатите страни. Според него, около 50-60% от джихадистите, воюващи в ислямска държава, идват от бивши Съветски републики.